Стартираме с среща на тема парични убеждения, как се формират нашите парични убеждения и нагласи спрямо парите. Как да отворим всички шлюзове, т.е. днес ще разкрием как да отворим шлюзовете, така че в нашия живот да потече това финансово изобилие, възможности. И най-накрая, за тези от вас, които останат до последно, ще направим и практика за финансово изобилие, за финансово разширение, настройка. Всъщност, настройка за финансово разширение. И разбира се, както споменах и по-рано, всеки, който усети днешната среща, усети енергията, взаимодействието, енергообмена е поканен да се присъедини и към енергийната сесия днес, която ще проведем с Поли от 19:30 часа. Доста жени вече са записани за нея и това ще бъде един подготвителен урок за всички тях и настройка. А за тези от вас, които не сте се включили, ще може да усетите енергията, моята, и да прецените за вас след тази среща или не. Първо да дам малко така обяснение за днешния ден. Днешният ден е ден с много силна финансова енергия, много силна парична енергия. Това означава, че ние можем да доловим тази енергия, да я използваме, да я канализираме и през нея, да кажем, да удвоим доходите си или да привлечем нови източници, доходоносни източници на пари в нашия живот, защото колкото повече източници на пари имаме, толкова по-финансово свободни се чувстваме, а финансовата свобода е пряко свързана и с емоционалната такава. Тоест, когато ние работим за това да се освобождаваме финансово, ние паралелно с това работим и да бъдем емоционално свободни, защото няма как да имаме пари в живота си, ако вътрешно сме задържали гняв, обида, съжаление, разочарование и седим в една детска позиция, в която очакваме някой да ни спаси, някой да ни избави от мъките и така нататък. Знам, че тук няма такива хора, но все пак аз да предупредя, че едно от така важните неща за това ние да развиваме паричния си потенциал е да се развиваме и чисто емоционално и личностно. Съгласни ли сте с това? Възприемате ли този начин на мислене и работите ли по него? На 100%, добре. Да. Прекрасно. Нека заедно малко да поемем въздух, да поемем дъх. Че така се усещам много развълнувана. Не знам дали е защото и вие сте много развълнувани или просто моята енергия днес е такава, но при всички случаи ще се отрази много добре. Да се заземим малко и да може така потока от думи да тръгне спокоен и най-важното да го разбирате и да го възприемате, защото в крайна сметка информация може да вземете от всякъде, но дали я прилагате и разбирате, вече нещо съвсем различно. Отпуснете тялото, засемете стъпалата, хубаво така се настанете на стола и просто няколко пъти вдишайте през носа и издишайте през устата. Добре. И може вътрешно като настройка да си дадете, аз си разрешавам и си позволявам днес да видя, чуя и разбера всичко това, което към момента ми пречи или блокира моя паричен потенциал.
Добре. И когато вложихме енергията си да тече в тази насока, да разберем къде са нашите парични блокажи, можем сега да започнем всъщност именно с тази тема, какво блокира, какво блоките, какво блокира паричното изобилие в нашия живот. Тук съм се нарисувала една много примитивна скица, но се надявам от нея да добиете лека представа. Ако това са парите, като един облак, като една енергия, която се носи около нас, а ние сме тук долу, има няколко неща, няколко шлюзове, които могат да затворят потока да тече към нас. И когато ние работим в посока на това, на всички тези шлюзове, защото те са много, но взаимосвързани, всъщност освобождаваме енергията на парите. И ние се свързваме с нея, започваме да взаимодействаме с нея, започваме да я чувстваме и да разбираме всъщност как работи тази енергия, защото тя си има специфика, т.е. енергията на парите е енергията на даването и на получаването. Енергията на парите е тази, тази способност, т.е. който умее да управлява енергията на парите, умее да управлява и собствената си енергия, да управлява емоционалното си състояние, да направлява и да канализира енергията в конкретната посока, която той иска. И започваме с първото ниво, т.е. първия шлюз, който така може да блокира паричното изобилие, това е нашата воля. Човешката ни воля, т.е. човешката ни способност ние да бъдем фокусирани, да бъдем дисциплинирани, да бъдем отдадени на това, което правим. Неволеви хора, т.е. хора, които имат разпиляни навици, разпиляно ежедневие, които нямат конкретика, ясен фокус, не знаят как да си поставят намерения, не знаят какво искат изобщо от живота, те няма как да имат и пари в живота си, защото парите не идват просто ето така, нали, аз искам пари и те идват в живота ми. Парите отговарят на службата, която ти извършваш, на стойността, която ти даваш. Тоест, това, което ти правиш в живота си, което даваш от себе си. Парите също така идват, за да реализираме нашата мисия. Тоест, колкото по-свързани сме с нашата мисия тук на Земята, толкова с по-голяма лекота започват да идват парите. И при много хора се е случвало, да кажем, работили са някаква работа известно дълго време, работа, която е логична, която е правилна, която е свързана там с нещо, което те са учили, е много доходоносно, и парите текат като през една фуника, бавно, трудно, мъчително, едвам. И в един момент просто се престрашават да пуснат всички задръжки, да пуснат всички страхове, т.е. да се преборят със себе си и да развиват това, което искат. Дали ще е някакъв собствен бизнес, дали ще е някакво дело, дали ще, да кажем, дори при някои хора изобилието се отключва, когато просто се влюбят и се отдадат на семейството, на децата си. Много жени забогатяват, когато родят, защото, да кажем, в раждането на децата ни е нашата мисия в това да отглеждаме, да създаваме живот и така нататък. Тоест, там, където е нашата мисия, там идват парите. Не в логиката и не в това, което сме учили 100 години, защото еди кой си там ни е казал, че това е много доходоносно. Примерно взима маркетинг, някой ни е казал, маркетинг е много доходоносна професия, ти се записваш в университета, започваш да учиш, защото си чул, че маркетолозите изкарват по 10 000 лева на месец, започваш да учиш нещо, което не ти харесва, надграждаш, вече влагаш там всякакви усилия, завършваш и така нататък и изведнъж разбираш, че това не ти носи абсолютно никакво удоволствие, че ти ставаш днес и отиваш на работа и правиш нещо, което не обичаш и съответно парите не идват там, защото там не е твоята енергия, не е твоята мисия, не е твоят фокус и ти се насилваш и правиш нещо не от любов, а от страх. И всъщност тук достигаме и до втория шлюз, които са нашите страхове.
Нашите страхове са втория шлюз, който може да блокира паричната енергия. Тоест, първото ниво, това е волята, личната ни воля, дисциплина, навици, качества, умения, знания, които ние инвестираме в развитието си като хора. Това, ясно ли е това ниво? Има ли въпроси по него? Защото така мисълта ми тече доста бързо. Усещам, че прескачам някои неща. Пък искам да има добра комуникация с вас и да знам, че вие разбирате това, за което говоря. Има въпрос как да разберем каква е нашата мисия. Нашата мисия я разбираме, когато започваме много да работим по себе си и да изчистваме емоционални товари, с които сме се така натоварили. Когато сме... Тоест, когато нашето вътрешно състояние е изчистено, умеем да влизаме в потока, умеем да се свързваме с себе си. Тя просто изкача като една идея, като едно нещо, с което искаме да започнем да се занимаваме. Ние го развиваме и в последствие започва да се разгръща все повече и повече. Мисията я откриват хората, които работят със себе си. Т.е. които са прекаляли достатъчно дълго време със себе си, за да се изчистят от ненужни товари и лоялност. Днес направо искриш, усеща се какъв заряд носиш. Да, наистина направо гърми. Но аз много обичам енергията на парите. Знаете, просто това е колко книги съм прочела за парична енергия, колко неща съм направила и в един момент, когато просто прещрака този момент и парите наистина започнаха да валят, това беше един момент на истинско удовлетворение и щастие в моя живот. Така че съм много щастлива, че мога да засягам тези теми, да говоря на тях открито, не само от позицията на човек, който е прочел много неща или знае много неща, но който и е задвижил тази енергия в живота си и знае как да я увеличава, задържа и въобще да работи с нея. Означава ли, че ако имаме много синхроничности, че сме на прав път? Да, означава, разбира се, синхроничността означава, че сме на прав път. Знаете ли, аз обичам в синхроничностите, когато, да кажем, видя някаква синхроничност, просто да наблюдавам каква е мисълта ми тогава, да кажем, има ли нещо, за което съм си мислила и това е все едно потвърждение, че това, което си мисля е точно така, както е. Но всеки разчита синхроничностите по различен начин, така че ако ти го разчиташ, че когато видиш синхроничност си на прав път, значи си на прав път. Няма някакъв много конкретен начин, по който да разчитаме синхроничности, защото знаете, че това са ангелски послания, нали, напълно в езотериката, там всеки е свободен да се интерпретира по начин, по който на него му резонира и намери за добре. Така, Боби, как да разберем каква е нашата мисия? Много работа по себе си, личностни преработки и смелост, нали, просто да започнеш когато ти дойде някаква идея, да започнеш да я реализираш и да видиш от тази идея какво ново ще се роди, оттам какво, оттам какво. Много хора си мислят, че те трябва да седят и да чакат така мисията им просто да им падне на главата. Няма такова нещо. Мисията и визията се разгръщат постепенно. Тоест, ако, да кажем, преди 10 години някой ми беше казал, Моника, мисията ти еди какво си. И аз щях да се хвана за главата, защото тогава нито съм била готова да я чуя, нито съм била готова да я видя, нито съм била готова да я реализирам. И ще кажа, това не е моята мисия, тя изобщо не резонира с човека, с който съм аз. И тогава, да кажем, моята мисия преди 10 години е била да започна да водя еди какви си тренировки, да помагам на хората да бъдат здрави. Тогава, за тази възраст, за това ниво на съзнанието, мисията ми е била тази. Постепенно с израстването на личността се разширява и мисията, защото мисията я реализира някакъв човек, нали? Този човек трябва да резонира с мисията, в противен случай просто нали, няма да е адекватно. Така че развивайте себе си, следвайте си малките неща. Примерно получавате идея да направите лайв за пари. Правите този лайв за пари, защото усещате, че в него има енергия, в него има заряд.
Той ще бъде полезен за хората, които слушат този лайф, ще донесе нови осъзнавания, ще донесе нещо, оттам ще се отвори нещо друго, трето, пето и по този начин започваме да развиваме нашата мисия. Ясно ли е в това, което обясних, свързано с мисията, и има ли други въпроси по нея? И полезно ли ви е този прочит на това каква е нашата мисия? Ще спина малко водичка, че бързичко говоря. Така, да, мисля, че разбрах. Благодаря. И аз ти благодаря, Галдин. Така. Тоест, на ниво навици ние привличаме парите. Колкото по-активни сме, колкото по-отдадени сме на процеса, дисциплинирани вътрешно, отдадени на своето развитие, толкова повече пари ние привличаме. Втория шлюз, през който може да блокира парите в нашия живот, това са страховете. Като страховете могат да бъдат наши, от нашия личен опит, но могат да бъдат и придобити. И тук става интересната игра, защото огромна част от нашите страхове не са от нашия житейски опит или това, което ние лично сме преживели, а са от неща, които ние сме видяли в нашето семейство, в нашата родова система, или ние усещаме вътрешно, защото нали, обяснявала съм и преди, но пак ще го обясня, ако има нови хора в тази среща. Седем поколения назад, на 7 поколения назад, ние носим емоционалните травми и багажи. Не само травми багажи, т.е. ние сме свързани с 7 поколения назад. 7 поколения предци ние сме свързани. Техните положителни опитности и техните отрицателни опитности също така ги носим. Тоест, ние наследяваме от нашия род, семейство, не само физическите качества и материалните придобивки, нали, къща, имоти и така нататък, ние наследяваме и техният емоционален свят. Това означава, че ако някой човек назад, особено ако сме жени по майчина линия и ако сме мъже, нали, по бащина линия, бащиния род, т.е. жените са по-свързани с майчиния род, мъжете с бащиния род. Ако имал някой назад във времето, който имал негативни преживявания, свързани с пари, като например да са му били откраднати парите, да е бил убит заради пари, да се е бил разболял заради пари, да са му били иззети имотите, да е загубил нещо заради пари, от завист, да кажем, нали, в миналото просто са били доста така безкомпромисни в това отношение. Тоест, ако има някакъв създаден негативен страх, негативен родови сценарий, той може да достигне до нас и да повлиява на изборите, които правим днес. Да кажем, ако нашите родители или предци са имали дългове и кредити, били са задлъжнели, нямали са пари, нямали са възможности, живели са в бедност, живели са в страх, във войни и всички тези неща, които преди малко изборих, всичко това достига и до нас. И това е причината, поради която много така милиони хора живеят в 21 век, но с страховете и убежденията на хората от миналото. На 100, 200, 1000 години назад. Тоест, ние просто носим техните убеждения. И ако няма някой човек в родовата система, този някой човек се нарича пионерска душа, душа, която идва за да освободи родовата система от тези товари. Ако няма такава душа, те се препредават напред. Т.е. те достигат до нашите деца, до нашите внуци и така, и така, и така напред.
И всъщност, нали, ролята на тази пионерска душа, това са духовно пробудени хора, хора, които усещат, имат вътрешното знание, че има нещо нередно в всичко това, което се случва, но не могат да разберат какво е. Те започват да търсят, имат много силен вътрешен порив да търсят, да се обучават, да гледат, т.е. да преминават през тези вътрешни процеси. И през лекуването на себе си, представете си, че когато лекуваме себе си и нашите травми, ние не лекуваме само себе си, а като един златен прашец поръчваме по цялата родова система. И това, което правим за себе си, се отразява на всички преди и на всички след по родовата система. Ам, Вече има и индивидуална карма, която е замесена тук. Няма да навлизам в тази тема, но това искам също много добре да го разберете, да го чуете, че голяма, огромна част от нашите страхове са на подсъзнателно ниво, дори на безсъзнателно ниво, защото а, ти можеш да носиш нещо в себе си, за което никога преди това не си подозирал, че стои в теб и то те управлява. Само през вътрешна работа и през вътрешна преработка ти можеш да го освободиш. Днес, заедно с моята менторка, тъй като аз също си имам учители в това направление, също се обучавам, също имам хора, които ме водят в този път, тъй като да работиш сам с страховете си е не само трудно, а и невъзможно, защото те са като едни демони, които се крият в тъмното и ти не ги виждаш, не знаеш, че са там, но те не ти позволяват да се разгърнеш. Направихме практика. Искам да ви кажа, че след една практика при мен такъв прилив на енергията иде, буквално всичко се преобърна ето така и виждате в момента в какво състояние съм, само от една практика, от една преработка. Така че работим в посока това да изчистваме нашите вътрешни страхове и за всичко, което не ни се получава с лекота, сега това също искам да го чуете, всичко, което не ни се получава с лекота, означава, че вътре имаме блокаж в себе си. Защото естественото състояние на хората е лекотата. Така. Естественото състояние на хората е лекотата. Когато нещо се получава с много зор, с много трудност, с просто ти го блъскаш и то едвам върви, т.е. полагаш неимоверни усилия за това нещо и то не се случва, означава, че вътре в теб има блокаж, който не позволява това нещо да се развива. И тук винаги давам пример с птиците, как летят в небето. Птиците не летят с усилия. Те се засилват и след това гравитацията ги носи. И хващаш потока и просто вървиш с този поток. Има ли от твоя страна неимоверно? Не казвам, вижте, аз също полагам старание за работата си. Вчера съм организирала среща, днес съм организирала среща. Утре и други ден ще правя целодневни мастермайнди. Създавам съдържание и така нататък. Нали, това е време, което аз отдавам за моята работа, за да се развивам. Но аз имам енергията да го правя. Мисъл, виждате, в момента не съм изморена и изтощена, въпреки че с нощи съм провела двучасова среща, не съм имала срещи и други неща. Тоест, на мен това ми доставя удоволствие и аз мога и днес да направя среща, и други ден ще направя среща, и по-други ден, и получавам пари заради това нещо. Тоест, не е просто ето така, тук днес съм си събрала да си говоря някакви неща, аз реално от това се издържам. И се издържам вече от това от много години насам. Тоест нямам други, нали, имам съпруга ми, той ми е източник на доходи, но той е допълнителен източник. Тоест аз имам моите финанси, моите пари, които всяка година се разширяват. Така че да, ние полагаме старание,
но не е с къртовски труд, в липса на енергия и в разболявания. Искам да ви кажа, че от почти година и половина, нали, да чукна на дърво, аз не съм се разболявала. Гърлото не ме е боляло. Не съм била болна. И това е защото работя много с енергията си, много с страховете си, много внимавам къде какво отдавам и как го отдавам. Така. Затова работа с страховете е също основна работа, на която ние да обърнем внимание. Приветствам всички тук, които искат да работят с страховете си на тема да печелят много пари и да се реализират. Днес в енергийната сесия с Поли да започнем тази работа. Вече къде ще ви отведе, аз не мога да кажа. Но ако усещате, че просто това е нещо, което в момента имате да направите, включете се в сесията. Наистина няма да съжалявате от нещата, които ще получите там. Ще получите много повече от тези 88 лева, колкото струва сесията. Това ви го гарантирам на 1000%. Че тези 88 лева ще ви бъдат най-малката инвестиция някога, която сте правили със своето парично изобилие. Ще си спомните някой ден за тази сесия и ще кажете, ето там започна всичко. Това също ви го гарантирам. Защото усещам енергията и знам какво се случва днес, знам какъв е заряда и въобще целият вихър, който се стартира. Когато има силен вихър, т.е. представете си 40, 50, 60 жени в едно енергийно поле, за каква мощ става на въпроса? Вие през тази мощ може да се излетите в космоса, както се казва. Винаги изкачаш в много подходящ момент. Пак ме шокира много с много осъзнаване. Да. 88 е числото на парите. Така че да, давате 88, после получавате 10 пъти по толкова. Така. Добре, продължаваме натам. Има ли въпроси, свързани с страховете и нещо, което не разбирате към момента? Така, пуснала съм линк, всеки, който желая да се включва в сесията след това. Те наистина са най-тежки и трудни за преработка. Да. Просто са много. Сега, каквото и да си говорим, много са ни страховете. И с по-продължителна работа, т.е. ако това ти е такъв фокус, да кажем, аз съм готова да се освобождавам от всичко, което не ми е нужно, в един момент намираш и хората, намираш и начините, и средствата, и ресурсите, и възможностите да се освободиш от това, което не е за теб. И така, на следващите нива, следващите шлюзове, които могат да блокират парите, това е нашият емоционален свят, емоциите ни. И тук бих могла да кажа нашето вътрешно израстване като личности. Тоест, доколко ние сме способни да поемаме отговорност за себе си и за състоянието си.
Ако ние имаме честа склонност да се сърдим, да мислим, че има несправедливост, да се обиждаме, да имаме очаквания към себе си, към партньора, към децата, към еди кой си, т.е. ако ние сме пълни с тези емоции, ние стоим в детска позиция, защото детето е това, което седи сърдито, че не са му купили балонче, че не са му купили близалка, че не са го отвели в парка и така нататък. Тоест, ако ние имаме склонността да обвиняваме другите хора за това, което ние имаме или нямаме, ние стоим в детска позиция. А в детска позиция няма как да имаме пари. Тоест, в детска позиция ние имаме пари точно толкова, колкото ни позволява нашият емоционален свят. Възрастният човек, той не се сърди, не се обижда, той не чака спасение, той не се оправдава. Децата, леля ми, баба ми, този, онзи и така нататък. Тоест, възрастният човек, позицията на възрастен човек, ти изцяло поемаш отговорност за своето състояние и за своите резултати. Мъжа ми не ме подкрепя в бизнеса ми, децата ми това, не знам си какво онова. Аз разбирам, че всеки един от нас има трудности, нали? И някакви предизвикателства, с които да се справя в живота, но също така разбирам, че има и два типа нагласа. Едната нагласа е позитивна нагласа, в която ти взимаш трудностите, за да израстваш. Другата нагласа е негативна нагласа, в която ти взимаш трудностите, за да се самосъжаляваш и да се оплакваш. И ако избираш втората нагласа, ако бездействаш, ако само скролваш телефона и не правиш нищо, това не е проблем на съпруга ти, на децата ти или на който и да е било друг. Това си е лично твой проблем. И докато ние, като хора, като жени, не се научим да поемаме отговорност за нашето емоционално състояние, няма да имаме пари. Преди години аз много се сърдех на моя съпруг. Да кажем за това, че той си позволява да излиза някъде с приятели, или за това, че той не ме е отвел там, или за това, че той не ми е купил това, или за това, че той не знам си какво онова. Тоест, нашата комуникация преминавала предимно през сърдене, цупене, мусене и така нататък. В момента, в който просто ти разбереш, че човека срещу теб е свободен да прави каквото си пожелая и ти не си... да, нали, вие сте заедно като двойка, но не сте един човек, т.е. ти си готова да го освободиш от своите очаквания към него, нали? Да го пуснеш и да се развиваш самостоятелно. Това не означава, че като жени не получаваме подкрепа, любов, помощ от мъжа до себе си, защото, нали, да си самостоятелен и да си самодостатъчен са две различни неща. Нали, аз тук не ви уча да се да си зарежете всякакви взаимоотношения и да не искате никаква помощ от никого, а просто да изградите тази здравословна, здрава вътрешна самостоятелност. Че вие сте самостоятелни хора, отговорни, възрастни хора, във възрастна позиция. Кой от вас има усещането и нуждата да работи тук над това ниво в живота си? М. Може ли една жена ам, да управлява взаимоотношенията и семейната динамика? Тя може да управлява и един бизнес. Тоест, ако вкъщи взаимоотношенията ти с твоя приятел, съпруг,
с семейството ти, с децата си, с ти пълен хаос, не си мисли, че ти ще можеш да управляваш бизнес. Защото бизнеса е също като една мини структура, която се нуждае от твоята вътрешна опора. Тази, която си в къщи, тази си и в бизнеса. И по мои наблюдения, една жена се чувства много по-уверена в бизнеса си, когато тя има този семейен уют и хармония. Т.е. когато в дома на жената е спокойно, тя с лекота привлича и прави пари. Повечето жени обаче а, прескачат, т.е. те първо искат да правят пари и след това да създават семейство. И там се получават доста от проблемите след това. Сега, ако сте започнали да правите бизнес и нямате семейство, не ви казвам, оставете си бизнеса и работата, но просто казвам, че при нас, жените, на бизнес нюха ни се отключва, когато сме емоционално спокойни, уравновесени, когато се чувстваме обичани, признати в семейен план, т.е. когато знаем, че всичко в нашето семейство е спокойно, ние тогава творим от желание. В другия случай се получава малко този момент ам, създавам от оцеляване. И просто енергията е друга. Вие може да имате пак много успешни, да сте много успешни, да печелите много пари, но вие сте отново зависими, свързани много силно с работата си. Доста често това са жени работохолички, които просто не могат да си представят да пуснат работата или да правят нещо отвън работата и там идва с много-много бачкане и с много-много труд. Тоест не е от тази меката женска енергия, която просто се разлива и отдаване привлича хора към себе си, а по-скоро е от това на тъгъдък, всичко да се свърши, да е направено и така нататък. А какво се случва, ако първо в семейството не се получава и има разногласия относно ролите? До известна степен динамиката в семейството така се пада честта на жената да я управлява. Не казвам, че мъжа няма никакво отношение, но жената е тази, която отговаря за взаимовръзките в семейството. И тук отново стигаме до работата с себе си. Защото нашият партньор, който сме привлякли и ам, с който сме в момента, той по някакъв начин е резонирал с нашето вътрешно състояние. Да кажем, ако ние сме... Тук вече отварям друга тема. Не е тази, в която искам да седим, но Даниела, ако темите за взаимоотношението ти са интересни или искаш да работиш над това, да развиваш повече своята женственост, да развиваш своите взаимоотношения, ти препоръчвам и личен коучинг с мен. В 6 сесии вече ще преминем през всичко това, което, да кажем, ти държиш в себе си, искаш да реализираш, да осъществиш. Ще разгледаме семейните динамики, промяна в поведение и така нататък, тъй като сега просто темата е друга. Но партньорите резонират с нашето емоционално ниво. Когато ние сме на емоционално ниво деца, привличаме емоционални партньори на ниво деца. И взаимоотношенията ни са такива, детски. На обиди, на къвги, на караници, на спорове, кой е прав и кой е крив. Енергийната сесия до вечера само за жени ли е? Не, не е само за жени. Могат и мъже да се включат в енергийната сесия. Но в момента са само жени.
Иначе над паричните си блокажи. Аз не казвам, че един мъж не трябва да работи над себе си. Напротив, и мъже, ако има тук нали, в групата, мъже, работете над себе си. Но конкретно за взаимоотношенията, просто там жената трябва да бъде много мъдра и да знае как да управлява тези взаимоотношения. За да не възприема успешната жена да бъде приемана като заплаха, особено ако даден успех включва мъжа в мъжка енергия. Да. Но пак казвам тук, вижте, ако вие сте несигурни в себе си, ако вие сте през егото, ако вие си казвате сега тук аз ще направя еди колко си пари и ще го зарежа този моя, той не е достоен за моето ниво. Естествено, че мъжът ще усеща това и ще възприема вашият успех като заплаха. Но една зряла жена, която е градила тези взаимоотношения, да кажем, инвестирала в взаимоотношенията в мъжа си, в семейството си, и прави това, което обича, тя не възприема, че е по-добра от нещо или от някой или еди какво си, а дори възприема семейството си и нали, мъжа си и подкрепата и като част от всичко това, което се случва. И когато един мъж усеща, че е въвлечен в успеха на жената, той не се чувства застрашен от нея. Могат да вървят и двете. Взаимоотношения и бизнес могат ли да вървят? Могат, стига ти да го чувстваш. Просто да си прецениш енергията, която имаш. Добре. Преминаваме на там. За емоционалното ниво ясно ли е всичко? Работа над емоциите и над израстването ни като личности. Тоест, да, ние имаме взаимоотношения, но сме едни а, личности, които имат нужда да развиват своя емоционален свят. Тук в това ниво също бих включила развитието ни, т.е. развитие на хобита, развитие на интереси, обогатяването ни, приятелствата, които ние създаваме, т.е. налични ресурси, които ние изграждаме в живота си посредством ам, нашата личност. Така. Следващото ниво, това е чувственото, ефирното ниво. Това е начинът по който ние успяваме да се наслаждаваме на парите. Когато ги имаме, как боравим с тях, как се държим с тях, как плащаме с тях. Това тук е любимото ми, защото много хора се страхуват да дават или по-скоро дават с нежелание, а пък искат да имат. И то малко няма как да стане. Тоест, когато ти умееш да се наслаждаваш на парите и да ги пускаш, парите не обичат да бъдат задушавани. Това искам да се забие в главата ви и да разберете, че когато вие примерно вземете пари и започвате да ги задушавате, да ги мислите, да се притеснявате за тях, откъде е сега, тук ще ми стигнат ли, правите, нали, едно усещане за, по-скоро за забрана да се наслаждавам на парите. Тук също влиза дали избираме най-ефтиното. Защото ако вие, примерно, вземете, нали, гледате някакви неща и не избирате това, което искате, избирате най-ефтиното, вие излъчвате такава вибрация. Сега, просто излъчвате вибрация на ефтин човек, което не е готино. В смисъл,
Като цяло щедростта се счита за едно от най-съблазнителните качества. Помислете сега как вие реагирате към един мъж, който е стиснат. Дали той ви привлича? Не. Да. Ами и парите не обичат стиснати хора. Да. Ам, Когато сте стиснати, когато постоянно пресмятате, тук този е процент, тук тая отстъпка, сега това ще взема 100 лева, безплатното ще взема. Има такива хора, бръмчалки, които просто ходят само на безплатното. И то просто ти излъчваш такава енергия, такава вибрация. И след това искаш нещо да ти подарят, искаш нещо да получиш, искаш да ти увеличат заплатата, обаче ти излъчваш тази енергия. И тя не се случва. Така че ако нещо ви харесва, ако нещо ви е готино, да го гледате, да го слушате, ако се кефите на дадена марка, ако се кефите на даден бранд, отидете, нали, дори ако трябва, само влезнете в магазина, ако все още не може да си го позволите, влезнете в магазина, премерете го, облечете го, служете си го, да кажем, ето сега, аз си манифестирам един пръстен, отидох в най-скъпия бижутерски магазин, а, в един мол и си слагам пръстен на ръката. Вярно, потреперва ми малко, ама искам да знам какво е да нося такъв пръстен на ръката си. Какво е усещането? Тоест, какво е вашата връзка с парите и как давате пари? Дали им се наслаждавате? Да ги давате. С наслада да ги давате. И просто помнете, няма безплатни неща. Там, където си мислите, че всичко е много безплатно и много ефтино и сте хванали далаверата, точно там сте се наиграли. Тоест хората по тънките сметки не са забогатели от тънките си сметки. Нали, трябва да имаш тази щедрост в мисленето си, мащаба в мисленето си. Давам. Давайте ги с лекота. Просто отпуснете малко това даване и го да циркулира, да циркулира, да циркулира, да циркулира. То изведнъж просто няма да усетите с каква сила ще се завърти всичко. Не ти даваш и получаваш, ти даваш и получаваш. Не ги, нали, парите, какво да ви кажа, днеска можеш да ги имаш, утре можеш и да ги нямаш, или обратно, днеска можеш да ги имаш, утре можеш да ги нямаш. Това не е нещо, което е а, нали, утре ще кажете еди каква си инфлация се е случила, примерно ви казвам, и парите, които имате, бам-бам, на пух и прах. Само ние си мислим, че имаме много сигурност, нали? Сигурността е едно доста относително понятие. Така че кефете се на живота, правете това, което искате. И много... Аз, нали, повтарям се с някои неща, но нали, пак ще го кажа. За мен най-така рязко тръгнаха нещата, когато аз си позволих, примерно, едно пътуване, което беше... което никой път не съм си мислила, че мога да дам толкова пари за едно пътуване. Просто го направих, отидох, буквално, както се казва, изръсих всичко от банковите си сметки и отидох, ето така, малко на доверие. Вярно, изкарах си супер готино, нали, да, беше ми притеснено ми сега, но казвам, не отивам. И буквално от следващия месец нещата се завъртяха като, като една фурия. Така че да, давайте, купувайте си неща, глезете се, купувайте подаръци на вашите приятели, купувайте подаръци на вашия мъж, купете му един подарък, какво толкова ще стане? Защо пък жените трябва да получават подаръци? Бъдете щедри към него, направете му един подарък, покажете му, че го обичате, направете един подарък на родителите си, купете цветя на еди кой си. Тоест, много хора искат да получават, ама ако се замислят какво са дали, нищо. И после искам. Аз забелязах, че започнах да печеля пари, когато започнах да харча пари ми. Точно това, което се опитвам и аз да кажа, че нали, не е харчене сега тук до последната стотинка и да не си правим абсолютно никаква сметка, но просто малко улекотете кисийката, улекотете даването и ще видите, че с колкото по-голяма лекота давате,
толкова повече ще се връща към вас всичко това. Парите не обичат да бъдат задушавани. Пак ще го повторя. Ако вие задушавате парите, в един момент ще се обърне играта и те ще задушават вас. Тоест, вие ще сте толкова притиснати финансово, че буквално ще се чувствате като задушени. Дръжте парите си в хубави портмонета, в широки портмонета, в обилни портмонета. Дръжте пари. Да кажем, аз в моето портмоне си нося евро, нося си лева, ще си сложа долари в него. Преди едно ограничаващо убеждение от мама, мамо, благодаря ти, но сега не си носи много пари в портмонето, защото някой ще ти го открадне. И знаете ли колко пъти са ми открадвали портмонето? В смисъл, те не са ми го открадвали, аз съм го забравила някъде. Просто защото в главата ми тече този филм, че нали, аз ще нося пари в себе си и ще си го забравя с парите някъде. И сега си казвам, не, колкото повече пари имам в портмонето, толкова повече те идват към мен. И не оставам с смисъл винаги в портмонето си държа много пари, включително и чужди валути, защото знам, че те са си там за привличане. Така. Физическото ниво. Физическото ниво се отнася за това как разпределяме парите, как ги инвестираме. В какво инвестираме нашите пари? Дали имаме нещо, което си купуваме, да кажем, може да си имате така има. Аз не съм много добра в разпределянето на парите, малко съм по-хаотична там. Има хора, които са много добри в финансирането. Сега се сещам за една жена, ще ви я изпратя после. Много хубаво е да знаем така, да имаме различни места, на където си посаждаме паричките. В инвестиции, в злато, в земя, в еди къде си, еди що си и така нататък. Тоест да посаждаме на много места, сега забравих точно как се казва думата, да диференцираме портфела си. Да имаме множество места, на които си посаждаме парички. Ох, как искам да похарча една сума, ама ще съм много на червено. Ами, прецени си, Миленка, за какво ти е и какво намерение ще вкарваш за нея. Да. Така, добре. И последното ниво, това са менталните ни нагласи и убеждения за парите. Начина по който ние мислим и говорим за парите. Вчера на срещата, така доста дами споделиха едни от най-често срещаните изрази в начина по който ние се произнасяме за парите. Но това, което мога така да ви споделя, да започнете да наблюдавате как другите хора говорят за парите, да започнете да разпознавате в тях негативните нагласи и убеждения, за да може в един момент да започнете да разпознавате и своите. Тъй като всяка една дума, която ние изричаме, има вибрационен заряд. Всяка една дума излъчва енергия. И тази енергия привлича същата енергия. Тоест, ако ние говорим негативно за парите, една от негативните думи е скъпо е, това е скъпо, това е еди какво си. Нали, скъпо е според кого? Според този, който няма. Според този, който има, не е скъпо. И когато вие говорите, нали, скъпо е, това не може, онова не може, парите не растат по дърветата, няма начин, а, там парите развалят хората, едното нещо ти взима друго нещо и всякакви подобни неща. Т.е. това са ограничаващи вярвания, които излизат през нашите думи. Нашите думи носят енергия и ние тази енергия я изпращаме към света и привличаме същата енергия. Така че забранете си думата скъпо е. Защото докато е скъпо, то никога няма да стане достъпно за вас. А истината е, че
И за най-скъпите неща има хора, които чакат на опашка. Когато отидете в мола в Дубай и се подредите, ще видите, че пред Луи Витон и там другите всички магазини чакат на опашка, за да влязат и да похарчат 10, 20, 30, 40, 50 хиляди лева за чанта. И на тях не им е скъпо. Тоест, ако за теб сега е скъпо, това означава, че просто ти имаш този начин на мислене, този мироглед, този капацитет, енергиен, ресурсен и за теб е скъпо. Но за други хора това не е скъпо. Когато спрете да оценявате услугите, продуктите и така нататък на другите хора като скъпи, тогава ще дойдат и ще плащат и за вас, и за вашите продукти и услуги с цената, която сте обявили. Така че скъпо е много относително понятие. Скъпо е за хората, които ги мързи да се развиват. С тези, които не ги мързи да се развиват, няма такова нещо като скъпо е, защото хората, които се развиват, знаят, че един ден това ще бъде тяхно. И те по-скоро се мотивират от цената, а не да се отказват. Така че когато някоя цена ви е скъпа или над бюджета, айде така да го кажем над бюджета, не си кажете, о, не, това няма как, това е в другия живот. Кажете си, а какво мога да направя, за да го имам? А какво мога? Добре, сега не мога да дам 100 лева за сесия, не мога да дам 1000 лева за кончик, не мога да дам 5000 лева за менторска програма, не мога да дам 10 000 лева за чанта, не мога да дам 20 000 лева за пътуване. Не мога. В смисъл, нямам ги тези пари, за да ги дам. Само, че хората с растяща нагласа и в които увеличават паричния си капацитет, си задават въпроса, а какво мога да започна да правя, за да имам тези пари? За да имам тази възможност и способност да си го позволя. Какво мога да направя? Вие само това, ако си вземете от днешната среща и започнете да го прилагате, до другата година ще сте на ново ниво. Защото новите действия задвижват във вас активност, задвижват във вас енергията, правите нови неща, нова опитности и така нататък. И то в един момент дори просто не усещаш кога и как са се завъртяли нещата. Но това е в основата. Богатството е състояние на ума. Богатството е състояние на ума. Богатството е вътре в теб. Или вътрешно си богат и мислиш за това, а каква е възможността пред мен сега, или вътрешно си беден и виждаш само и единствено ограничението, което за много хора е цената и е жалко. Защото Вселената никога няма да ти даде мечта, която да отговаря на твоя бюджет сега. Няма да го направи. Вселената ще тества твоята решителност, ще тества твоята вяра, ще тества способността ти да се изправиш пред страховете си. Вселената ще тества твоята устойчивост и тя няма да ти даде мечта, която да ти е да, тук твоето бюджет ще позволява 500 лева, ето ти 500 лева за... Ето ти мечта за 500 лева. Не, тя ще ти даде мечта за 50 хиляди. Примерно казвам. Ще се оплашиш ли от нея? Или ще се стегнеш, ще работиш, ще се променяш и ще направиш така, че да осъществиш тази мечта. Изборът е в нас.
Вселената няма да ни даде мечти и желания, които да отговарят на нашия бюджет. Моля ви това всеки път, когато се появи дадено желание вътре във вас, си го спомняйте, за да не се отказвате. Защото единствените хора, които не постигат и не реализират мечтите си, са тези, които се примиряват с условията и начина на живот, който водят в момента. Примирявам се, толкова ми дават, толкова ще съм недоволно вътрешно, ще се разболея, но няма да се променя. Защото, за съжаление, това е реалността на повечето хора. Те се разболяват, но не искат да се променят. Работете с себе си, работете с разширението си, с мечтите си, с мащаба си, с мислите си. Виждате, имаме да работим на много нива. И това ни е работата тук. Защото, както свързах, както споменах още в началото, парите, това са мисията ни. Това е мисията ни. Аз не уча хората как да бъдат меркантилни и как да гледат само в парите, нали? А то е цялостно промяна в мирогледа, в начина ти на живот, в отношението ти към живота. И е най-трудно от ниската позиция. В смисъл, най-трудно е, когато нямаш никакви ресурси, да се довериш и да действаш. Там крачката е най-трудна. Споменавам сега трите нива, в които може да се намирате. Разбира се, има и други, но сега ще засегна само три. Първото ниво, в което може да се намирате, това е нивото на оцеляване, като в това ниво вашите пари ви стигат само от месец за месец, т.е. вие не може да задържате и да увеличавате парите си, занулявате ги всеки месец и чакате следващата заплата, за да може да си покриете разходите. Често хората от това ниво работят работа, която не ги удовлетворява, която не ги прави по никакъв начин щастливи. Тук също така има много битови проблеми, разправи и караници с партньора на ниво битовизъм и пари. Тук са и така често хора с... може да влизат и хора с дългови кредити, но дълговите кредити да кажем, че може да са и на другите нива. Тоест в първо ниво ние имаме една доста нездравословна връзка с парите, работим нещо, което не обичаме, парите не ни стигат и често сме в този режим на оцеляване и на спестяване. По-скоро начинът на мислене на хората е ориентиран към това как да спестя, а не как да спечеля повече пари. Хората от това ниво много трудно допускат, че могат да имат повече от един източник на доходи, т.е. те са доста капсуловани в своите вярвания и така вярват, че парите са свързани с много труд, с много работа, с много лишения, нали, пари и лишения, т.е. те се лишават от мечтите си, за да живеят, за да оцеляват. Това е в ниво едно. Лишавам се от моите мечти, от моите желания, от всичко, което искам, за да оцелявам и да живея. Ако вие се намирате тук в това ниво, тръгването нагоре от тук за вас е, нали, най-предизвикателно, защото се намирате в пълни, в празни ресурси, емоционални, финансови, каквито и да е било. И просто на вас ви е трудно да задвижите колелото и да тръгнете. Но ако не го направите, ще си останете там, дори и в течение на годините ще стават все по-зле нещата. Затова, ако вие в момента се намирате на това ниво и усещате, че връзката ви с парите и тотално връзката ви с мисията ви е прекъсната, първата и най-важна инвестиция, която може би да направите, това е в посока обучение и развитие на личността. Тоест, при вас дори някой да дойде да ви говори за инвестиции, къде да си инвестирате парите, какво да правите, нови източници на доходи и така нататък, вие няма да го възприемате, защото личността ви е като една черупка, т.е. орехна черупка, и за да достигнат всички тези неща до същината, първо черупката трябва да се щупи, а тя може да се щупи само с много обучение и с много работа над себе си.
Така че първата инвестиция е личностното изграждане, т.е. работа над личностно ниво. Ако вие се намирате в това ниво, пак ще кажа, не си харесвате работата от заплата на заплата, в лишения живеете, често ви се случва да се отказвате от някакви неща, защото нямате пари, не пътувате редовно, нямате приятелства, нямате интересен и ярък живот, т.е. едно доста сиво и еднообразно ежедневие. Ам, Често ви се случва да се разболявате или така да сте изправени пред някакви неприятности. Първата ви стъпка тук е работа над личностно ниво, всякакви обучения за личностно развитие, енергийни трансформации, семинари, просто каквото имате, както се казва, изпразнете кисийките, за да започнете да се обучавате и да трупате емоционални ресурси. И тези емоционални ресурси в един момент да доведат до натрупването на финансови такива и с финансовите, с новите умения вече да започнете да надграждате. Второто ниво, в което може да се намирате, тук вече имате един така добър доход. Това е комфортното ниво, в което хората се намират. Често не работят работата, която искат или са, да кажем, само един източник на финанси, т.е. идва от едно място и това създава една лека зависимост към това място и към комфорта, който сте си изградили. Водите нормален начин на живот, нали, не в лишение, но в никакъв случай не може да кажете, че сте и в супер лукс, по-скоро един добър стандарт на живот, в който си позволявате така 3 до 4 пъти да ходите на почивка, да ходите по заведения, да вечеряте с, нали, в заведения, да си купувате нали, всеки месец някакви неща. Тоест, вашия стандарт на живот е вече що годе добър, нормален. Нали, не може да кажете, че сте богати, но не може да кажете, че сте и бедни, нищо не ви липсва. Единствено, ви липсва удовлетворението от работа или ви липсват ви липсват допълнителните източници на доходи. Тоест, може да си харесвате работата, но изпитвате един вид зависимост от нея и създавате много напрежение между вас и между работата. Това е второто ниво, в което може да се намирате във вашето финансово развитие и израстване. Ако някой се препознава, може да каже, да вдигне две ръчички, че сте тук. Тук основната работа е свързана с, ам, с вътрешното разрешение и позволение, да работите това, което обичате, да допускате нови източници на финанси и така да умножавате капиталите, които идват към вас. Също така е свързано и с страха да пусна комфортното и сигурното. Това, което знам, че ми е там, подредено и няма мърдане от него. Ам... Да. И аз съм тук, супер. И трето ниво, в което може да се намирате, тук вече сте да кажем, правите това, което обичате или имате няколко източника на доходи, чувствате се финансово спокойни, удовлетворени, може да си позволявате неща от над средния стандарт, имате достъп до ексклюзивни неща, например, имате си там персонален личен треньор, стилист, нутриционист, вокален педагог и всякакви такива неща. Т.е. вече може да работите на много нива с различни специалисти, приятелски кръгове. Започвате да мислите къде да инвестирате своите пари, какво да правите така, че вашите пари да се умножават. Аз споменах за това, че имате повече от един източници на доходи, нали, основен и няколко допълнителни, които идват към вас. И тук в това ниво, нали, следващата. Тоест, това ниво също е удобно, как така да се каже, приятно, много приятно да се застояваме в него. Но, разбира се, има още нагоре, като вече следват разширяване, т.е. не само да работим за себе си, да правим това, което искаме, ами, да кажем, да имаме екип от хора, с които да работи от нас, да имаме служители, да имаме хора, които
задвижат определени процеси в нас. Тоест над това ниво вече започва и един така сериозен и голям мащаб в нашия живот. Вече не сме само ние, само аз, нали, като нещо, някой, който правя, започва да се изгражда цялостна организация около това, което правим. Това е четвъртото ниво, което се равнява на около 100 000 лева месечно доходи. Или над 100. От 100 до 1 милион. Тоест, ако мога да ги определя така, първото ниво е минимална работна заплата, плюс там, нали, около 1200 лева, да кажем, е първото ниво. Второто ниво е от 2 до 10 хиляди. Третото ниво от 10 до 100 хиляди. Четвъртото от 100 до 501 милион. Петото от 1 милион до 10 милиона, шестото от 10 милиона до милиард е седмото ниво. Това са нивата, които изкачваме ние по финансовата стълбица. Така, за третото ниво казахме, че вече си позволяваме един добър стандарт на живот, водим, чувстваме се добре, но ако искаме следващото ниво, вече предстои екип, създаване на общности, създаване на организации, създаване на множество, т.е. ако да кажем сме имали един бизнес до сега, той започва да се раздробява на няколко мини бизнеса, които подхващат нали, различни отдели. Вече хора работят за нас, имаме хора, които работят и в къщи за нас, да кажем прислужници, готвачи и така нататък. Вече тук говорим за наистина доста по-различен стандарт на живот, който можем да си осигурим, но той е свързан и с, разбира се, голяма отговорност, екип от хора, на които ние, нали, плащаме заплати, грижим се за тях, осигуряваме работна ръка и така нататък. Тоест, ние вече сме важна клечка в обществото и в това не просто не важна клечка, но по-скоро значима личност в обществото, защото създаваме място, където другите хора могат да се развиват и даваме прехрана и на други хора, които да го правят. Вече от пето ниво нагоре става въпрос не само за пари, но и за власт. От пето ниво нагоре хората могат вече да се занимават с политика, с обществено полезна дейност, т.е. това са публични личности, популярни личности, които имат различни благотворителни инициативи и създават, т.е. те влияят на това какви политики се взимат, какви решения се взимат за масата хора, повлияват на мнението на хората и на техния стандарт и начин на живот. Видни инфлуенсъри също тук се включват, т.е. хора, които наистина имат сериозно влияние върху общността. Шестото ниво, това са, нали, велики хора, които са останали в историята или ще останат в историята. Тук са императорите, президентите, хората, които се помнят през вековете, писатели, философи, художници, т.е. хора, които остават отвъд времето. Тоест, тук вече не е само власт, не пари, ами и признание на световно ниво. Тоест, оставаш в историята световно признат от това, което ти си направил за света, творчеството, което ти си оставил на света, науката, технологиите, въобще всички хора, които са допринесли за това света да се развива и да еволюира, са в шестото ниво. И вече тук, както казвам, изобщо не говорим за пари, защото при тях парите са като нали, там от всякъде пари идват. И седмото ниво, това са вече духовните учители и така просветители на света, хора, които са, нали, ние дори не ги и познаваме като личности. Да. Горе-долу едно ниво може да се преминава от година до 3,
да се наскача тези нива, вече в зависимост от това какви са нашите действия, какви са нашите усилия, какво е нашето старание и цялостно така движение в тази посока, ние да надграждаме и надрастваме нивата си. Най-трудно е от първо към второ и от второ към трето, защото от първо към второ играят ролята на ресурсите, а от второ към трето ролята на сигурността. Тоест да пуснеш това, което ти е сигурното и да отключиш някакви неща, които и ти не знаеш, че са вътре в теб. Във второ ниво има нужда от много доверие и подкрепа, нали, в първо ниво. Просто там навици трябва да се развиват, емоционално състояние. Общо взето, бедността е начин на мислене. Бедността е порок. Бедността не е, сега ми изключи думата, урисия или там съдба. Бедността, скъпи хора, е начин на мислене и порок. Защото ти не развиваш мислите си, навиците си, оставаш на едно ниво а, или просто спираш. Така че никога не съжалявайте бедните хора, никога не ги съжалявайте и не им давайте на готово пари. Защото само така вие подкрепяте тяхната бедност. Вие ги насърчавате в това те да си останат бедни. И реално не се променя нищо. Може да се избират, разбира се, дарявайте за благотворителност, нали, за каквото, ако вие искате, но ам, хората могат да се променят. Хората могат да учат, хората могат да се развиват, хората могат да тренират, хората могат да участват в различни доброволни инициативи. И като цяло хората имат избор. Както и вие, както и ние, днес имаме избор. Ето, да отделим 2 часа днес, за да слушаме лекция, да се обучаваме и да правиме. Това е избор. Не отнемайте избора на хората, не ги съжалявайте, не им давайте пари на готово, защото бедността е порок и вие просто подкрепяте този порок. Мони, през твоя прочит, как тълкуваш поговорката "скромността краси човек"? Ами, не знам как да я приемам. Нищо нали, всяко нещо в крайност става нездравословно и опасно за нас, включително и скромността. Тоест, ако един човек знае как да бъде уверен и ам, да се проявява, когато е необходимо, и в същото време да бъде. Дори скромността, аз не харесвам тази дума, харесвам думата смирение, т.е. да бъдеш смирен с това, което си. А скромен какво? Бъдете смирени вътрешно, но когато е необходимо от вас да се проявявайте, показвайте се. В крайна сметка света трябва да ви види. Ако аз днес не съм тук на тази среща и нали, не съм се показала и така нататък и не говоря с увереност, скромнича за себе си, и за живота си или за знанията си, нали, това няма да достигне до вас. Така че, нали, зависи къде, зависи как, много относително. Супер. Искам сега да ми споделите полезно ли беше всичко това, което днес говорихме и на колко хора им се отвориха очички. Споделяйте, моля ви. Много полезно. Какво ви беше най-полезно? С какво... С какво най-ценно си взимате от нея и от нещата, които говорихме? Не бях си замислила за бедността, но ти си абсолютно права. Открих къде се намирам в материалното ниво и къде искам да бъда.
полезно във всяка сфера, трябва да мислим мащабно. Това е най-ценното за мен. Много се радвам, Джеси. Така, когато правиш това, което обичаш, работиш за себе си, но всичко от първо ниво отговаря на твоята реалност сега. Това означава ли, че си първо ниво? Ами, ако първо ниво се припознаваш в него и ти резонира на много нива, означава, че се намираш на първо ниво. Но имай предвид, че можеш от първо директно да скочиш нали, на второ, на трето, т.е. да преминеш много бързо нивата. И понякога само търпението и вярата помагат на човек да премине през. Нали, тук ще ви дам пример със себе си. Аз съм започнала от първо ниво и това, което съм правила, ми е доставило огромно удоволствие в началото, но не ми е носило никакви доходи. Аз съм работила в пулс фитнеси за, не знам, там 800-900 лева на месец. Преди няколко години. Мисъл, напълно отговаряща на първо ниво. Нали, харесвам това, което правя, изпитвам огромно удоволствие, признание, много хора работят с мен, нали, тренировките ми, групите ми са пълни и така нататък, но нали, парите, които печеля, са буквално нищожни. Аз като си платя разходите за гориво, които ходех от зала в зала и така нататък, бях на прага нали, на оцеляването. Тоест, ам, и не съм имала нещо друго, откъдето да идват тези доходи и така нататък. Но разбира се, с течение на годините, с моите развития, аз съм инвестирала до момента всичко, което съм имала тогава, аз съм го инвестирала в обучение. Буквално не съм си купувала, да кажем, не съм излизала с приятелки, където нали, отказвала съм на много места, дрехи и такива неща, нали, типичните момически неща, които всички момичета искат, аз съм ги отказвала и съм си купувала обучения, за да се обучавам и да се развивам и да мога днес, сега, да си купя каквото си поискам, без да, нали, от стандарта на живот, който водя, без да му гледам каква е цената. В магазините, които влизам и пазарувам, не гледам цените на нещата, които си купувам, защото просто мога да си го позволя. Но в началото или само до пред няколко години не е било така. А, така че, да, ти можеш да се намираш на нивото, просто трябва да устоиш на предизвикателствата, да продължиш да развиваш себе си, качествата си и да кажем, аз не съм можела да продавам, сега продавам и мога да продавам себе си, знанията си, уменията си и всичко това. Преди не съм можела да говоря пред хора, сега мога да говоря пред хора и съм правила лекции пред 100, пред 200 човека, на живо съм правила семинари и така нататък. Преди не съм можела да говоря убедително, примерно, или разказвателно. Сега мога да го правя. Преди не съм можела да позирам пред камера и да говоря пред камера. Сега не само, че аз се снимам пред камера и организирам фотосесии за други жени. Тоест, постоянно надграждаш над уменията си, в един момент тези умения започват да ти се отплащат. Научих нови неща, за които не съм се замисляла. Много полезно, на дошла неща се замислих, нямам търпение за срещата после. Печелеше за някой друг тогава, някой друг, но още тогава грабна ме от първата тренировка. Да, виждате ли, включително аз и до днес имам хора, които от тогавашните ми тренировки ме следват и са в моите програми и те са с мен навсякъде, в смисъл каквото и да пусна, каквото и да направят, те са там. Така че това, което съм го правила тогава, да, не ме е правило милионерка или много богата, но съм давала от сърце към хората и в един момент това започва да се отплаща, благодарява. Но също така искам да знаете, че съм работила и с много хора, с много ментори и с много треньори, за това аз да си променям тук начина на мислене, защото ам, няма как няма как няма как да променим мисленето си, ако не общуваме с нови хора, които имат ново мислене, различно от нашето.
Възхитена съм стискането и постоянните сметки, скъпо е плащането с лекота и удоволствие, как отплющва енергията, е наистина ценно за мен. Благодаря. Знам те от миналата година. От миналата есен. Много се радвам. Добре. Пускам за енергийния потенциал, който иска да се записва. Сега след половин час започваме и ще направим сега настройка за пари. Само ми дайте малко въздух да си поема и аз. И в и 7 и да, в 7 след 2 минутки ще стартираме с настройката. Тези от вас, които искат да продължат в енергийната сесия с мен и с Поли и да чистиме убеждения, може да се включите през линка. Директно в 7:30 стартираме. Сесията ще бъде много силна и така, Поли е с невероятна енергия. Нейните енергийни сесии са наистина много мощни. Ще направим и квантова практика за преработка на родови сценарии на тема пари и парични убеждения. В комбинация с това, с днешния урок, с практиките, енергиите и с допълнителните неща, които сме събрали в тази сесия, буквално може да отворите нова страница във вашия живот. Другата година да се включите в подобна среща от ново ниво. От другото ниво, по-горното. Добре. До след 1 минута точно. Добре. Нека да започнем с настройката за парично изобилие. Как се чувствате? Първо ми споделете.
Добре. Нека просто да затворим очи, да се отпуснем. Да усетим как тялото ни се отпуска. Как се заземяваме и всеки усеща този вътрешен център, силен център на устойчивост, на зрялост вътре в себе си и способността си да взима решения за живота си, за изборите, които прави. И кажете на глас, аз си разрешавам и си позволявам да открия всички тези мои вътрешни блокажи и противоречия, които ми пречат да привличам парично изобилие и да ги трансформирам, преобразувам в позитивна енергия, качества, умения, знания и способности, които да ме превърнат в една нова личност, един нов човек. И аз на всичко това давам място да се разгърне в моя живот по най-правилният и хармоничен за мен начин. Аз си разрешавам и си позволявам да се освободя от всичката скрита лоялност, която имам към моята майка и към моя баща и към техният начин на мислене и поведение и отношенията им спрямо парите. И аз и на това давам място. Аз си разрешавам и си позволявам да се освободя от скритата в мен лоялност към моя род и родова система и да разширя енергийният си и паричен капацитет. Толкова колкото аз искам и толкова колкото е необходимо на моята душа, за да реализира своята мисия. И аз и на това давам място. Скъпи мои родители, скъпи мой род, до тук вие ми дадохте достатъчно. Аз получих от вас достатъчно. Отнасям се към вас, към вашия живот и към вашите съдби с огромна благодарност, уважение и смирение. Взимам всички ресурси, които ми принадлежат
по право на моето раждане и като част от тази родова система, и заедно с тях и с моята лична енергия сила и потенциал, продължавам напред в изграждането на един нов и изобилен живот за мен. Аз си разрешавам и си позволявам да допусна изобилието, любовта, творчеството в моя живот. И изпитвам огромна наслада и удовлетворение от всичко това, което съм и всичко това, което правя. Аз съм богата. Аз съм богата. Аз съм богата. Да бъде, да бъде, да бъде. Поемаме сега въздух. Може да сложите двете си ръце пред гърдите, да изразите своята почет и благодарност. И отново на глас да кажете, нека моята душа вземе от тази настройка точно толкова, колкото на нея и е необходимо. И всичко това да се разгърне в моя живот с огромна лекота. И да донесе хармония, щастие и любов вътре в мен. Богатството е настройка на ума. М. Да бъде, да бъде, да бъде. Всеки с негово темпо може да отвори очи. Ако не сте разбрали, практиката се прави през изговаряне, настройката се правеше през изговаряне. Ако не сте я направили по този начин, ще си го направите през записа, през изговаряне, защото знаете, че всяка една дума има енергия. Думите, които ние изговаряме, буквално трансформират нашата енергия. И това е един от най-мощните методи за личностна и системна трансформация, когато ние се освобождаваме през думите, освобождаваме нашето тяло. Споделете ми как се чувствате след тази настройка, как е енергията във вас, как е настроението. Ще си позволите ли да бъдете богати? Енергията се покачва. Да, защото знаех, че след малко започваме с сесията. Брилянтно, вдъхновяващо. Благодаря. Говоренето бавно много ме допълва с моето изговаряне. Да, вече съм богата. Да. Много обичам това, което правя и обичам щастливи жени. Чувствам се добре. Аз благодаря, богата съм. Така е. Прекрасно.
Усещам вече спокойствие на тема изобилие. Енергията строи. Да. Хайде, Меги, включвай се в енергийната сесия. Ти обичаш парите. И парите обичат теб. И мен ме обзе спокойствие и започнах да се прозявам. Благодаря. Вече съм богата. Приповдигнато и а, развълнуване, някак си в очакване на... И аз много благодаря. Добре. Благодаря ви, скъпи хора. След 15 минути започваме с сесията. Всеки, който го усеща, нека да се включи. Доста дами вече го направиха днес. И съм изключително щастлива и благодарна за вашите избори. Знам, че те са правилните за вас и са в най-точния и най-правилния момент. И ще се видим след малко, след точно 15 минути. Ще започнем директно с включване от Поли и нейната ангелска божествена енергия, която и нещо, което не се трябва да се преживее. И не знам, да си прекараме петък вечер заедно на тема пари. Вече сме си заредили активациите, тези, които сме в групата. Добре. Благодаря много и до след малко. Целувки. Очаквам ви.